по секънд, дай само направи. Нека за 84 на 4. Ето гледай вдясно. Дясно. Дясно. Ево в една дупка ме беше след. Нямаше никой. Ти скачаш? Той. Той. Не е той. Виж как бавно се движи, не е той. Добре, бе, еми да, може да се пренем си, бе. Не е той, бе. Виж как мина с 300 подскачаш. Бе, брат, това бе Давай, битовно и брат. просто. Не е той. Скачаш и Добре, като бе, чекия, брат. Той ще стига на някъде тук един път. Внимание, че аз съм с мотор. Залючвайки се тук. Някаква ранна тук скайма и кое ма. Ой, прихоп е. Клип. Ако го лузнеш, ще Не такова. клипвам, аз не клипвам.